дълго. И предимно повече прави има. Аз ще карам по вазо, просто... На мене ми е сено. Елате на се. Ами добре, казвайте. Ако искате да си караме по тука, по царския път. Айде. Добре. Да си караме по царския път. Аз ще ви настигна. Не бе, ще караме заедно. Не бе, заедно ще си караме, пуши си. Бърза работа Аз ми. не представя къде съм, сега така ли аз съм? Това е Мирково. Румката е от тук. Ние от Деве дойдохме оттам зад този берд. Познахме оттам и по този път завихме надясно. Ако бяхме завили наляво, щяхме да излезем тук. Това е 3-4 км. Де факто ние познахме надолу, направихме така обратно, и сега сме обратно. Горе-долу 60 км. Чай да пия една глътка вода, така да сме спрели. Аз пак ви изгубих това време си сега.